Здравейте хора! В днешното видео ще отвориме един от бустъртиновете, именно Under the Lights. Розовия бустъртин, който ще ни донесе Луис Диас, Виктор Осимен и Винисиус Джуниор на Match Tax, чисто новата колекция Match Tax Extra. И се казва Flash Forwards, ето от картите, които могат да ни се паднат. И сега нека да го отваряме. Ето тук отзад. Така. И ето как изглежда. Тук отдолу пише Flash Forward. Season 2023-2024. Ето го и как изглежда. Сега го отваряме. Ето, отворихме го. Ето сега е време да отвориме пакетите. Ето ги. Ето тук, като отворим още пакетчето, са и нашите Limited Edition карти, които изглеждат много хубаво. Първа Limited Edition карта на Луис Диас. Ето. Втора на Винисиус Джуниор. И трета на Виктор Осимен. Ето ги. След това продължаваме с Марко Росе менеджер. Склад апдейт на Тиел, Куентес от Рейнджърс, Лаймлайт жена Хансен, асист мастър Антуан Гризман, менеджер Италиано от Фиорентина, ето, Лаймлайт Стануей, Пичсайд Пелоти, Пеп Гвардиола, менеджер, която е, мисля, че най-силният менеджер. Away Kit, Кетеларе. Тунел Вил. Много яка карта изглежда. Кього Фурахаши. Много добре. Пичсайд Лерой Сане. Брайс Мендес, Пичсайд. Менеджер Дейвид Моес. Родриго Away Kit. На Порто менеджера. Лаймлайт Ендлер. Асист мастър. Какви Кварацкелия и Лаймлайт на Сам Кер, която е най-силната жена буквално в Лаймлайтовете, което е уникално. Лаймлайт Олга Кармона. Да, супер. Аткинс Файнал, това е купата на Европа Конференс Лиг, която също ми трябваше. Имаме менеджер Хол. Така, тук имаме менеджера на Брайтън. Супер. Склад апдейт Павард. Алексис Макалистър Away Kit. Хора, между другото, тук що видях, че отзад имаме и Мега Буст, което са само 4 буквално в колекцията. Имаме менеджер Сари, Crowd Connection, и Мега Буст на Хари Кейн. Това е много силно. Global Gamer Френки Де Йонг, Breakthrough Bowler Сима, Луис Хенрике, Breakthrough Bowler, Hat-Trick Hero, който ми е на повторка. Имаме Breakthrough Bowler Дор, Global Gamer Soul, Яноба Kings of Europe, Godze Kings of Europe, Тайлор Kings of Europe, Чуамени Пичсайд, Асист мастър на Актургу и Man of the Match на Джесус Навас. И с това завърши и нашият бустъртин, хора. В другата събота ще отворим и още. Затова се абонирайте за канала и чао!